Що не работите? Ко правите, бе? Що не работите? Аз те питам, какво правите, що не работите? Аз питам, ко правите, що не работите? Не, аз те питам, какво не работите? Аз те питам, що правите, какво не работите? Той ми каза така да направим. Той ми каза. Чак, Батко, чакай, как така да... Батко, как така да не работите? Седяхме тук само за 5 минути на сянка, така че много силно ни пече слънцето, Батко. Престани. Цял ден облачно, той на слънце. По слънце, бе, по слънце, цял ден облачно. Ти бе, Батко? Значи, как ста виде, така ми грева на душата. Направо така са паза да не ми пече. Не се мъзни. Не се мъзни. Кажи. Къде е оградата на границата, която трябва да спира бежанците? Стига я. Къде е раницата на сградата, която трябваше да спре бежанците? Махни бе! Ти махни! Казах ви да сложите мрежа. Къде е? Къде? Телената мрежа. Къде е телената мрежа? Къде? Ти шибне. Как ти шибне? Не, а ти шибне. Той каза така да направи. Батко, не се нервотизирай тук сега са дреболи. Не се досай за някакви каранти, бе, Батко. Телената, мрежата ти. Върнахме я там на туристични сурбини. Деца, туристични сурбини. Деца храним. Жон има 17 деца, 3 само от мен има. Жон има 17 деца, 3 само от мен има. Стига идиостини! Утре ще идва тук военния министър, за да види как е обезопасена границата. Вие нищо не сте направили. Само плувате някакви пилета тук. Утре ще идва винения магистър. Вие нищо не сте направили, само пулевате тук. Стига повтаря, бе. Ма ти стига пък казва. Той ми каза така да повтарям. Ей, сто бе. Казах ви. Искам такава ограда, че пиле да не мога да префръкне през нея. Пиле не може да префръкне. Не бой се, Батко, не бой се, Батко. Сега пак не може да префръкне пиле. Ето, виж, купихме тук едно пиле, изпекохме го за всеки случай. Жони му изяде крилата да не мога да фръкне. Ще фръкне, То не може да ходи, бе. И да ходи не може вече. Може да ходи. Няма такива идиоти като вас. Често казвам. Няма такива идиоти като вас. Няма. Чака, Батко, има идиот. Задави ли се? Да, има идиоти. Одеве, знаеш тук какви идиоти минаха през границата? Големи идиоти ти казвам. Вързаха се да ни дадат по 20 цели еврове. Бежанци бяха. 20 еврове. Баби, излагаха да ги са граница, а Жони е гранчарско куче. Балкан, я лай. Балкан, виждаш ли сега нарушител някъде? Виждаш ли? Балкан. Тука кучето, тука. И аз сега лай за поздрав на батото шеф. Моля се. Така. Стига, бе! Я покажи на бато шефа колко го обичаш. Не! Балка, долу, мръсник, долу! Долу, мръсно куче, долу! Не! Идиоти! Балкан! Абе, идиоти, като няма ограда, бежанците спокойно ще преминат границата, бе. Това ви казвам, бе. Ма те в момента минават. Минават, че хората батко отиват си на някъде ограда. Минават. Да, минават. Отиват на някъде, където няма, мой няма, твой няма, там други закони. Ей, тапанар, изобщо не ми е до песни, които не сте пели още. Стига много пяхме. Тия хора трябва да бъдат арестувани. И ти, ако искаш да знаеш, трябва да бъдеш арестуван. Как така, бе? Ето така. Нали имаш портомоне? В джоба ми е. Имаш ли документи вътре? Нямаш. Жони, лай! Дръж Балкан! Дръж го! Балкан, лай! Шиба!